Казвам се Наско Миков, на 15 години съм, тренирам спортна гимнастика в клуб Пирин Благоевград и съм част от националния отбор на България. И занимавам се вече почти 12 години и мисля да не спирам и да продължавам да тренирам. Човек, който ме заведе, беше баща ми. Просто търсех нещо да тренирам. Като влязох в залата, видях децата как скачат, как правят неща, които не бях виждал до сега. Реших аз да се пробвам, но там ми хвана интереса и просто до сега продължавам с този спорт. Тренера, с който започнах и тренирам и в момента, е Александър Марков. И мисля да продължаваме да тренираме с него, за да постигаме още повече отличия. Спортната гимнастика наистина е много труден спорт. Може би един от най-трудните, най-комплексните спортове, но колкото е труден, толкова е красив този спорт, толкова е атрактивен и си заслужава наистина да се занимава с него, аз лично казвам. Приключвам, всеки може да се занимава просто един уникален спорт гимнастиката. Най-добре се чувствам на земна гимнастика, там станах и миналата година балкански шампион. Там най-добре се усещам, но разбира се, поддържам всички други уреди. Стремя се да се подобрявам, да трупам още повече упражнения и капацитет на всички други уреди, за да продължа да се развивам не само на земя, но като цяло като гимнастик. Най-труден уред според мен няма, всички уреди са трудни, според зависи как си устроен, какъв човек си, какви са ти силните страни. На всеки човек му е различно трудно, но може би много са и атрактивните уреди, почти всички уреди са атрактивни, но аз бих казал висилка, земя, това са наистина така хващащи окото уреди са просто много красиви и загледвам. Прекарвам доста време в залата на ден. Правим две тренировки. Това е много голяма част от моето свободно време и освен това вече го правя всеки ден по 2 часа и половина тренировка. Това са общо 5 часа, някой път по повече, но това е нещо, което се изисква, за да си добър в спорта. Наистина съм участвал на множество състезания, не само в държавата, но в международни турнири в Сърбия, в Гърция. Два пъти съм ходил на Балканяда, в Турция. Може би най-голямото ми отличие така е балкански шампион, който завоювах в миналата година. На земна гимнастика. Съм многократен републикански шампион, шампион за Купа България. Имам абсолютно много отличия, златни, сребърни, бронзови медали по тези турнири. И надявам се това да е едно малко отличие в сравнение с нещата, които ще постигна в бъдеще. И целите, които съм си поставил, се надявам да ги изпълня. Балканията в Турция миналата година беше за сега най-големия форум, на който съм бил и най-голямото отличие, което съм направил. Имаше наистина много страни от всички балкански страни почти бяха състезатели. Имаше наистина убийствена конкуренция. Аз съм много щастлив с това, което постигнахме с моя треньор и това нещо, което направих. Финала беше много успорен, беше много близко, но съм много доволен със себе си, че успях да издържа и на напрежението, и на притеснението, и на адреналина, защото това винаги го има, но важното е да можеш да устоиш на това и да покажеш какво можеш, какво си най-добър, да покажеш абсолютно всичко от себе си. И съм много радостен, че това го направих и че го постигнах. И ще продължавам напред с още по-големи успехи, за да направим още повече значими неща. Разбира се, това е цената за успеха. Това е нещо, което се изисква да дадеш. Това са лишения, тренировки, те са много неща съвкупност, но за да бъдеш добър, за да бъдеш най-добрия, се изисква това и аз съм готов да го дам, за да мога да успея и да постигна нещо много голямо. Ходим на лагери преди състезания, преди голями състезания, викат ни националния отбор. Аз съм много често там с моя личен тренер Александър Марков, което много ме радва. Продължаваме. Тренировките там са много усърдни, както разбира се и тук, но наистина различно е. Друга е атмосферата там с момчетата от отбора. Подкрепяме се. Всичко е много добре и просто се стремим да постигнем нещо като отбор и разбира се индивидуално. Изграждам собствен път и искам да съм Наско Миков, който да е постигнал наистина голямо отличие и да е прославил държавата си. Някои хора казват, че е трудно, но вече го правя толкова много време и ми е станало ежедневие. За нормален човек, който е непостижимо и не може да свърже двете неща, това се изисква за да си добър, това се изисква за да си напред и се старая да ги съчетавам добре.
както имам наистина добри отличия в спорта, както мога да кажа, така се стремя да изоставам в училището. Отличник съм, което наистина е много важно за мен. И просто се опитвам и на двата полюса съм на ниво. Конкуренция винаги има и тя е винаги на ниво. Както в България имаме много момчета талантливи и се състезаваме един с друг. Освен това, аз се опитвам, разбира се, винаги да съм по-добър, да съм по-напред, което е нормално. Има наистина голяма конкуренция в чужбина, но конкуренция, както казах, винаги ще има. Опитваме се просто да сме по-напред, да сме по-добри като отбор, като индивидуални спортисти и да просто да побеждаваме. Трябва наистина винаги да си в крак и да си компетентен, особено по твоя спорт, ако занимаваш професионално с него. Следя ги, има наистина много добри кадри по целия свят. Се стремя да съм като тях, даже да съм по-добър от тях, защото това се изисква. И това ме мотивира, разбира се. Мотивира ме да съм по-добър и да съм по-добър и от тях. При всеки спорт е различно. При някой спорт може да е по-трудно да се класираш. При нас, примерно, мога да заявя един от най-трудните спортове, просто защото ние като отидем на състезанието, давам за пример, скоро има европейско първенство за младежи, на което се надявам да отида, ако всичко е наред. Там има абсолютно супер много участници. Има над 200, 300, 500 участника някой път и конкуренцията е убийствена. Докато в други спортове може и да няма толкова и да не е толкова конкурентно, но всеки спорт е труден и всеки спорт го уважавам. Моите родители, това е моята най-голяма подкрепа. Аз съм им супер благодарен за това нещо. Има и други хора, които наистина подкрепят, които са много. Много съм радостен за това нещо и искам да им благодаря за подкрепата и да им кажа, че просто това е едно от нещата, които ме кара да продължавам да се занимавам с този спорт и да постигам такива отличия и да постигам нови върхове. Имам свободно време, малко е това свободно време, но това, с което всички хора правят, обичам да прекарам време с семейството, с приятели, с приятелки. Ходя през лято на плаж, през зимата на ски. Обичам пак да спортувам без гимнастиката. Просто каквото прави всеки нормален човек, освен това, че по-голяма част от времето ми прекарвам в залата. В принцип обичам всички спортове, обичам спорта като цяло и не знам с какво бих се занимавал, но каквото и да е, съм сигурен, че ще дам всичко от себе си и ще постигна много, просто защото човек, ако вярва в себе си и знае на какво е способен, може да направи чудеса. И моите съученици абсолютно мисля, че ме подкрепят. Както те ме подкрепят, така се опитвам да съм им пример, да показвам, да ги мотивирам, да им показвам, че всичко е възможно, че трябва само да вярваш в себе си и че ще успееш. И мисля, че добре ми се получават нещата. Не виждам живот без спорт, но надявам се и да не ми трябва да го виждам. Просто това е наистина много важна и част за мен и от моя живот.